빈머신이야. Ето го и следващото базово трикче. Тук имаме едно завъртане през пръстите, което е малко по-специфично. Първо отива надолу, но в момента, в който отива надолу, средният пръст се сгъва, после отива назад и ето тук има едно минаване през двата пръста. Ето това е най-сложното нещо в този трик, но също е супер основно в пенспининга и ако го научим и сме добри в това, ще имаме успехи с по-нататъчни сложни трикове. От тук отново се качва нагоре и сме в първа позиция. Значи едно, среден пръст се показва, две, три е завъртането и отново сме в първа позиция. Едно, две и с малко помощ на китката става по-плавно движението. Ето къде го държа аз, съвсем лекичко с показалец. Поздравете ни, когато успеете да го направите. Поздрави! Чао!